Това познато ли ви е? Как да разберем дали дрехата ни ще се покрие с топчета преди да я купим? Едва ли има някой, който да не се е сблъсквал с този проблем. Купувате си чисто ново палто и още след първото носене то е покрито с топчета. За наше щастие има няколко лесни трика, които да ни помогнат да разберем дали дрехата ни ще се покрие с неприятните топчета още преди да я купим. Тест номер едно. Разтъркайте плата. Една от основните причини за появата на този неприятен ефект върху дрехите е всъщност допира на материята в друга материя. Ако разтъркате, например, ръкава на палтото в друга материя или дори леко между пръстите си и той започне да отделя власинки, значи ще му излязат топчета още след първото носене. Тест номер 2. Погледнете състава, изписан на етикета на дрехата. Обикновено най-податливи на топчета са синтетичните материи, като полиестер и акрил, и също така смесите от синтетична и естествена материя, когато синтетичната надделява като процент. За по-малка вероятност от поява на топчета, заложете на естествени материи като памук, лен, а ако става дума за половери, изберете такива от естествена вълна. Тест номер 3. Тест с нокът. Без да повреждате дрехата, прокарайте съвсем леко нокътя си през плътта. Ще забележите, че ако материята е некачествена, ще започне да отделя леки мъкчета. Тест номер 4. Проверете повърхността на дрехата. Лъскави материи, дори като тази, с която съм аз в момента, са много по-склонни да направят пилинг. И не на последно място, но в повечето случаи цената е фактор. По-евтините материи образуват топчета, тъй като са съставени от по-къси влакна. Обикновено техниката на изработка при тях е по-евтина. И разбира се, това води до образуване на този неприятен ефект по дрехата. Споделете дали често ви се случва дрехите ви да се покрият с неприятните топчета и ме последвайте за още модно вдъхновение.